Здравейте, приятели, аз съм Боло Петров и както сте разбрали от заглавието на това видео, вече минаваме в процес на изчистване на подкожните мазнини, защото идва лято, всеки иска да е малко по-изчистен и малко по-релефен за лятото, така че сега ще ви покажа малко трикчета, с които може да изчистите бая по-лесно. Първото, с което ще започнем, е енергийни напитки, които нямат калории. Тази специално е от сините монстъри и има само 15 калории за цялото кенче, което си е доста изгодно спрямо калории, защото 15 калории какво са? Нищо не са. Второто нещо е ето тази напитка, Аспасия се нарича. Тя също е доста добър вариант, защото може да утоли жаждата ви за сладко и същевременно да ви запълни стомаха и да не се чувствате толкова гладни. Пак няма калории или има по-точно 40 калории за цялото шише, което са доста малко за 2 литра. И третото нещо, което ще ви покажа, е Филаделфия, а именно шоколадовата версия, Милка версията. Тя има само 285 калории на 100 грама в сравнение с нутелата, която има около двойно повече, близо 550-560 калории има нутелата. Това е двойно по-малко като калории и не отстъпва по вкус и мисля, че е една добра комбинация с скир, така че може да го пробвате. Това са трите трикчета, които иска да ви покажа за периода на сваляне, които мисля да използвам. Така че пробвайте ги вие и ми кажете вашето мнение. И хора, днешната тренировка я започваме с тежък клек, именно 140 кг на клека. Успях да ги направя за цели две повторения, както виждате, първото повторение беше адски лесно. И един интересен факт е, че за първи път направих две повторения с 100 кг в точно ето този фитнес. Това е Hammer Gym, просто в Манастирски ливади, а не в моя квартал. И за първи път през живота си успях тук да направя 100 кг за две повторения и същевременно тук успявам за първи път да направя 140 за две повторения, което по американските стандарти едното е 2 plates, 140 е 3 plates, така че какво съвпадение е само, тук правя 140 за две и преди няколко месеца съм успял на същото място 100 за 2, което е много готино, някакси исках да го отбележа. Може би ще се питате защо сме в този фитнес. Имахме като идея да отидем в Пулса, защото спечелих нещо като giveaway, нещо такова и имах безплатно посещение, но не ни пуснаха, защото нямаме 18 години и трябва да сме с треньор. Точно в този ден нямаше налични треньори, които да ни предоставят. Не мисля, че не е нужен треньор, но все пак те искат да са сигурни за това, че ние сме под наблюдението на някакъв по-компетентен от нас човек, което според мен няма да е така. Според мен треньорите, особено в Pulse Gym, ще са някакви супер булшит хора, но няма да го коментираме това в момента. Не ни пуснаха и затова дойдохме тука. Преди тази тренировка, честно да ви кажа, направихме една разходка от сигурно 2 км и половина, 3. Защото докато отидем до Пулса, докато се върнем и бая време отне. За тренировката да кажа, направих 140 за 2, 132,5 за 5, след това 132,5 за 4, 120 за 9 и 125 кг за 6 повторения. Тук съм снимал от един малко по-различен ъгъл, където може да видите всъщност, че дълбочината на клека не е чак толкова зле. В смисъл, има някаква
дълбочина, не е като да няма. Ето сега просто се загледайте в най-долната точка на екрана, че дупето ми даже не се вижда, така че има някаква известна дълбочина. И деня всъщност мина много добре, тренировъчния ден, тренировката беше супер. След това отидохме към лег пресата, която просто я макс аутнах. Тя беше, честно казано, доста смотана лег преса, странна лег преса, сега ще може да я видите. Виждате отгоре какво сме сложили. Тя принципно се използва тежестите, които са долу, тези, които са отстрани, както виждате в ляво, дето се движат. Принципно трябва те да се използват, те да са макса. И отгоре да си слагаш допълнително тежести, но както виждате, аз използвах абсолютно всички тежести, абсолютно цялото място за тежести отгоре на самата лег преса. И изглеждаше доста готино, в смисъл аз си кефих на това, че лег преса изглеждаше мега мощната. А тук може да видите военната преса на Владето. Сега ще видите какво се нарича трениране до отказ и какво е да си даваш зор в фитнеса. Четвъртото му повторение с тези 37 кг и половина е много бавно. Личи си, че е до отказ и наистина Владето се справи много, много, много добре в тази тренировка. Току-що се прибрахме от фитнеса, хора, и съм решил, че ще реагирам на новата песен на Криско и Тони Стораро, което ще бъде едно интересно видео, така че ако не сте го гледали, може да го видите. И кофти ден, хора, за мен. Както виждате, снимах видеото, но е блокирано и то за целия свят, защото копирайтът беше засечен. С песента на Котсто и на Лидия не се получи така. Просто не можех да монетизирам видеото, което аз дори не правя с останалите видеа, но това видео дори е блокирано и за гледане, което е малко садващо, защото направи готин тъмнейл, който сега мога да ви покажа. Ето го и него. Чакайте. Ето го и него. Виждате, готин тъмнейл се получи, обаче видеото явно няма да може да бъде пуснато онлайн, защото е засечен копирайт. Е, надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, оставете му по един лайк, абонирайте се за мой YouTube канал и ще се видим в следващото видео.